ще почна да снимам, защото ще кача нов клип. Ой, скок. Ето и аз съм дали Скачайте за тези черви работи, защото може да стане лошо и изчакайте, защото може да падне. Какво става? Хайдите! Зрите хора, аз съм Мани, ние ще снимам Вижте клип. Ето го и него. Така, ще започнем на край. Оле! Ето ниво, защото... Моят човек Започва отново. Добре, започва. Моят човек е напиян, бе. Чакайте, гледайте как се играе. Скок! Уредете се преди. Искам да... Каската падна. Гадост. Накусната ме на буча. За главата ми хвана. Скок. Гледайте ми клиповете в моя профил. Може да пишете коментар коя друга игра искате да снимаме. Моят човек стана на бичевски. Защото моят приятел ми каже, че искате да снимаме тази и аз. Тия моите потребители и моите приятели да... Добре, започва. И че искам да качват клипове, защото... Второ ниво, пръскайте. Олалей, майко на бучкама, бе! Второ ниво, започваме. Зъбовете ми излезаха през устата, бе. Бейби... Аре, И хора, аз за пръв... За пръв... Аз сега изтелих и не ма време ми каза да вледа, ако може да... Така да поигра и аз казах, добре. И почнах да правя клипове. Колелото не са така, Ако искате, знаете как да се валите така. И ние ще ще снимате брожето си към гласувайте за... Гласувайте за други игри. С други игри, примерно като Six Guns, Crazy Wheels, също пак. Оле. Ваш избор. Вашия избора. Пишете в коментарите. Ще ви правя за кой да снимаме, ако искате и на някаква друга игра. Както кажете. Както кажете, ами пишете в моите коментари за пръв път игра, нещо, така игра. Ако искате да пишете, може да игра къдър, но... Какво е? Какво им падна? Не знам, може да игра. Не съм много добър, ако искате с хилите, ако се хилите. Хора! Често игра е така да... Вижте какво смешно стана на тази игра, е грозно и за мен ме е много смешно така. И шпагат поне, гледайте хора. Ти си много. Ева така, майка. Извинете. Тихо е, снимам клип. Тихо е, снимам клип, не разбрахте ли? Извинете, как връдите ми? Изнена съм. Моят човек да ви каже, че разрабира. Дай, че започна вече от първо ниво. И аз имаш мен, вече има снима. Имам късмета, че... И аз имаш мене, бе. Ще го и то снима мен, знае го те го този кретен. Да снима него. Ти си кретен. Ейте хора, как се игра тази игра. Това само за професионалисти. Хора, гласуйте за нас, ако искате. Добре, ако искате да направим общ клип, ни кажете. Кажете, ще снимаме на Майнкрафт, ако искате на Six Guns, мултиплеер, ще сте. Пишете в коментарите, не мога да ви кажам каква игра. Тук ще му умре. Не мога да ви кажам каква игра ще игра, защото... Никой не ми е казал каква искате. Тоест тук къде прикагвате. За приложението разбрахте как, нали? Не се разбрах. Мога да трета ниво. Аз почвам трета. Ще умра скоро. Трето ниво почвам. И така, хора, ако искате, абонирайте се за мене. Също... Моят човек се... Пишете в коментарите, не мога да ви кажа нещо, какво искате да играем, какво искате. Да пишете в коментарите. Така ще го притесняме, че... Добре, не играем. Просто, ако знаете как се игра в мултиплеер, ни кажете. Стига, бе! Ако знаете как се игра пишете в коментарите, ако искате да играем заедно. Да, правите, ако има някакви сървъри.
по-тихичко. Ге. Ма приятел нещо отдразна, ще да бите го, нали? Това е бот, ако искате да играем, ще ми напиша откъде си го изтеглите! Също, ако искате да играете 13.0 или 13.1, напишете sgibl.sg.net. Къде е обаче? На море? Добре, 5 минути продължаваме. Добре, пишете, ако искате да са по-дълги видеота, защото... Аз мога да правя 10 минути. Аз не мога повече. 5 Има 5. Добре, пишете в коментарите. Само да не съм работи като дия така. И една коса ми вижи. Разбрахте, ако искате да са по-дълги видеота, нали знаете? Пишете в коментарите, защото аз не мога да има някакъв начин да може да играм. Чухо, аз скачвам по 10 минути и по 6 по някакви пъти. Добре, не знам. 10 минути може да го дам през минути. Чухо, сега веки. Трябва само да разправя за твоите шегички и ме знат кака е. Моите шегички са най-смешни. Имам клип. Опа, тук става лошо вече. Бай сега! Мочо и вики става лютеница. Като това не минам. Това нещо. Бай, Оскар, яс. Аре! Аз не съм много добра. Нали го знаете? Не може да се бъде. Ако искате да се го гледате, ако искате, аз ще ви капвам хикс мистера БГ! Мистера БГ е Джафет. Добре, аз малко клип го спирам. Довиждане от мене. Лабрадор. Чао. Пишете в коментарите, ако искате да игра. Дърготи. Или ако до тази. И така.